Една много богата на културни събития година беше миналата, мисля, и много хубави неща предстоят през тази година, но Нана Шопова ще ни каже сега каква е равносметката за 2017-та, каква публика доведохте тук. Ами мисля, че това беше една успешна година за нас. Бяхме с вечните песни на България от българското кино, с Орлин Горанов и Маргарита Хранова и Плевенската филхармония, нещо, което просто вдигна патоса в залата. Интересен беше, бяха и театралните представления, които бяха тук през миналата година. Да, господин премиер, спектакъл, около който много се шумя. Ножица трепач на театъра на Българската армия. Сатиричният театър също бяха тук в град Добрич с спектакъла името с Михаил Билалов. Тук в Добрич беше и Държавния музикален театър Стефан Македонски, ето с блясъка на оперетата и мюзикъла. Насладихме се и на песните на Николина Чакърдъкова. Просто ние се стараехме в нашата програма да има винаги нещо, което да е за различната възрастова група публика, и така даже успяхме да направим и спектакъла на графа, което пък беше нещо много интересно за младите хора в град Добрич. Също така друг спектакъл, който имаше голям интерес, това беше Крадеца на праскови на Разградския театър с Юлиан Вергов. Интересно беше, ето, посочвам и афиша Оскарите в музиката с Милица Гладнишка и Филип Аврамов. Нещо, което вдигна градуса много високо в залата, и това беше в навечерието на Нова година и създаде едно прекрасно настроение. И който каже, че няма културна публика в Добрич, просто не е идвал, за да види как залите са пълни. С какво ще напълните залите и тази година? Имате вече готова програма. Ами програмата до април месец вече е почти готова. Имаме и разговори за лятната програма, която ще бъде в летния кинотеатър. Поставили сме си за цел да поканим тук известни мюзикали и оперети, но за това сега ще го запазим в тайна и нищо. Но сега първото, което нещо не предстои за тази година, това е Тайната вечеря на Дякона Левски. Отново театъра на армията е в Добрич и региона, защото това ще бъде една седмица цяла, посветена на 145-та годишнина от обесването на Васил Левски. На 13-ти сме в град Шабла, на 14-ти ще го съчетаем и с празника, който е другия, ще бъдем град Каварна. На 15-ти сме в Тервел, на 16-ти сме в град Добрич в органова зала и на 17-ти сме в град генерал Тошево. Другото, което тук участва почти целият творчески състав на театъра на армията, режисьор на спектакъл е Асен Шопов, а драматург е Стефан Цанев, който просто не се нуждае от представене. На 3-ти, всъщност не, на 6-ти март, на вечерието на 8 март, деня на жената, сме поканили Разградската филхармония заедно с Тони Димитрова, която ще ни гостува с концерт спектакъла «Моите неизпратени писма». Режисьор на продукцията е директора на театрално-музикалния център в Разград, Тодор Медолев, а диригент отново е Левон Манукян, така познат и обичан на добричката публика. Ще прозвучат едни от най-известните песни на Тони Димитрова. Ах, морето, за тебе хората говорят, обещания, тънго в полунощ и много други. На 21-ви ще ни гостува моята 21 март, да, ще ни гостува моята голяма френска сватба. Прощавайте, един спектакъл, за който много се говори.
Това е с Герасим Георгиев Геро, Светлана Бонин, Бойко Кръстанов, Евтим Евелин Костова и Христо Бонин. Това е спектакъл, който се заслужава да се види заради любовта, борбата за любов и последиците от нея. Спектакълът се радва на много голям интерес. И на 26 март, може би това ще бъде за месец март, гвоздия в нашата програма, това е моноспектакъл Чам Кория по романа на Милен Русков от Захари Бахаров, режисурата е на Явор Гърдев, просто имена, които не се нуждаят от представяне. И Чам Кория е разказа на Бай Славе, един софийски тарикат, който всеки ден пътува от София до Чам Кория и се разказва с бурните времена, които са били през 20-те и 30-те години на миналия век, така че публиката през месец март ще има възможност, март и февруари, да се наслади на много и интересни неща. За месец април планираме, но без вече да казвам и да уточнявам заглавие, ще гостува един музикален спектакъл, който ще го посветиме на великденските празници, а в края на месеца очакваме също интересни имена, които просто не са идвали в град Добрич.